То станало на една сватба. Турска сватба. Заради тази сватба за малко да не се роди майка, пък за себе си хич да не мисля даже. Или поне така казва баба ми. Дядо ти, Бог да го прости, бяха го поканили на една турска сватба в Караманци. Аз отказах. Казах, че няма сега какво да ходим на сватба, не са толкова близки тия хора. Пък и трябва пари да дадем, нали? Без пари нищо не стана. Отказвам. Радио София, първа и втора програма. Предават и Радио Варна, Радио Стара Загора и Радио Пловдив. На празник никой близък и приятел не пропуска да поздрави приятеля, да му пожелае живот и здраве, успех и щастие. Такова е съдържанието и на телеграмите и кореспонденциите, които в часовете преди настъпването на днешния ден получихме в редакцията. За вас избрахме на малка част от тези... Той си помълча, помисли, че пак повтори. Ще отидем. И аз се съгласих. Какво да правя? Нали съм му жена? Като се съгласих, казах му, че без подарък не може да се иде на сватбата. Трябва да купим подарък. Викам, освен да купим едно корица за бебето, като има. Ама сега имахме и малко разправя кой ще го носи. Той го носиш. Пак повстъпих аз. На неговото стане. Мислил си дядо ти, че ще ни карат на сватбата с джипката на председателя. Хубаво, ама местата били под бройка, само за големците. И в тая бройка нас няма. Да не говорим пък за курицата. Качахме се на рейса от 8:10. Случи се да седна до един човек, който отиваше на пазар в Хаско да продава един пител. Пък дядо ти през това време се разправяше с шофьора, защо нямаме билетчи за корицото. И така се започна. Рейса наспря край село и тръгнахме пеш по един черен път. Той си на мокри костюм, аз си на мокри роклята и така ни беше настроението добро. Да, отидеме, сватбата беше почнала от един навес на едно течение. Музиката свири.
и един дядов ти приятел почна да играе кючек. Ние стоим отстрани и чакахме ушкем началниците да дойдат в джипката. Мен вече не ми издържа краката и седнах при хората. По едно време големците с колата дойдаха. Ние мислехме, че ще напоканят и нас на агнето. Ама не напоканяха. Ама той дядовече приятел играй кючек, ма не ти е работа. Тогава дядовече се ядоса и вика. И ние отиваме при началниците. Аз му казвам, чакай малко, бе. Тък му сме седнали. Пък и тук е хубаво. Той си настоява. И аз тръгнах да не станем за смях пред хората. Като свърши програмата, туриха ни да седнем и нас и те си продължиха нататък по тяхната програма. И хем пеят, хем за нашия подарък говорят. Че първо легло се взема и след това корито. Че съм била още идеологически неозряла за такъв подарък. Един вид се подиграват с дядите. Ама той председател се беше понапил и по едно време вече вика там на една жена до него, че съм си имала фашистски любовник, пък дядо ти ме бил взел. И после вика така, хубавите невести няма да оставяме фашистите да ги такават. Ние ще си ги такаваме. А пък дядо ти си мълчи.
И така нищо не разбрахме от сватбата. Аз се прибрах сама, пък дядо се разсърди, че съм го била и изложила пред началниците му. Ама се обърна работа с краката нагоре. Радио София, първа и втора програма. В своя доклад на тема «Четвърт век по пътя на социализма», първият секретар на Централния комитет на Българската комунистическа партия и председател на Министерският съвет Тодор Живков подчерта, че съвременна България и България от преди 25 години са несравними величини във всяка област на живота, във всяко отношение, във всяко едно направление. Да отдадат дълбока по-осигуреща признателност към тяхното безсмъртно дело, тук дойдоха много наши партийни и държавни ръководители на... Тогава ми вика: защо прибираш дрехите? Това не значи ли нещо? Аз му викам: какво значи? Значи да си прибираш багажа и да се махаш. Викам: защо? Ти си живееш в твоята стая и аз си живея в моята стая. Той вика: щом искаш така, ще ми плащаш наем. 8 лева на месец. Апартаментът е мой.
Майка почина, когато бяхме още малки. После мащахата, като дойде, не искаше. И татко ме изпрати в града на училище. Аз като завърших, нямаше за какво да се връщам повече вкъщи. И останах там. Намерих си работа. Почнах машинописка в търговията. Той работеше там, в личен състав. Беше ме харесал. Все идваше при мен. Уж да звънне по телефона, уж справка да направи, уж. Един ден проф-председателя влезе в стаята, докато бяхме само двамата. Стана неудобно. Излезе си.
той ми вика: ти си секретарка. И тебе никой няма ти повярва. Май най-добре е да се оженим. Защото иначе трябва да напуснеш. И така се оженихме. Добре, ама тогава да вземе да умре той дядов ти приятел, дето игра най-много кючек на сватбата. Жена му беше умряла няма и година. И той се заминал подирей. И на погребението му никой. Само една негова луда леля, дядо ти и грубарите. Лелята се разправила с грубарите, като че ли са виновни за смъртта на човека. Целият свят е бил крив. Що викала тя на умрели, бързаш да идеш при оная твоята? Викахме ти, не е за тебе, ама ти, не, само тя е жена. А сега, върви подири да я гониш на оня свят. И понеже луда малко, накарала дядо ти да чете молитва. И той беше партиец, ама чете къде ще ходи. Господи Исусе Христе, владико на живота и на смъртта, ти рече в Твоето свято Евангелие: бъдете будни, защото не знаете кога ще дойде Син човечески. В който час не мислите Син човечески ще дойде, но ние, земните, грешните, погълнати в грижи и страдания, забравяме часа на смъртта си и тъй неочаквано биваме повикани при Теб, съдия на небето и на земята. Така неочаквано беше повикан при Теб и починалият наш брат и приятел. Господи, моля Те от цялата си душа и сърце, пожали и помилвай душата му. Прости всичките му съгрешения, които е направил, волю или неволю, с думи, с дела, съзнателно и несъзнателно. Господи, аз смирено прекланям глава пред всички Твои пътища, Владико, и като падам пред Теб, Ти викам: не ми давай да заспя в греховна смърт. Смили се над мен. И дядо ти, като се дойде, донесе един петел и ми вика: булка да го заколиш, да направиш люта каша.